От месеци ние от ГЕРБ-СДС, заедно с нашия лидер господин Бойко Борисов, се борим меморандума с Gemcorp, подписан на 23 март тази година, да бъде прекратен, а вие управляващите направихте всичко възможно да прикриете поредната измама на вашето правителство. С този меморандум се опитахте да дадете цялата ни енергетика на една офшорка с неясни капитали и спорни имена. Малки модулни реактори за АЕЦ Белене и АЕЦ Козлодуй. Зелената сделка, въглишните ни мощности и плана за възстановяване устойчивост са малка част от заложеното в него. Вие предадохте националните ни интереси и националната ни сигурност в енергетиката на олигарси, господа управляващи. Първо не искахте да сформираме време на комисия за установяване на всички факти и обстоятелства относно подписването на този меморандум. Два месеца водихме битка, за да създадете такава комисия и за да сте сигурни, че истината няма да излезе, си сложихте ваш председател на комисията. Няколко пъти направихте опит да саботирате дейността на комисията. Първо Кирил Петков и Асен Василев не отговориха на исканията на Народното събрание за предоставяне на документи и данни. Не знаем кой предложи Gemcorp и как беше избрана тя, защото те до ден днешен не са ни отговорили. После председателя на комисията във вторник на заседанието отказа да подложи на гласуване след изслушване на председателя на ДАНС предложението на ГЕРБ-СДС комисията да излезе с незабавно предложение до Народното събрание, с което да се задължи Кирил Петков да прекрати тази корупционна схема. Нарушихте всички правила, господа управляващи. Нека да е ясно едно. Кирил Петков е крил в кабинета си доклад на ДАНС относно Gemcorp в продължение на 3 месеца и не е предприел нито едно действие за неговото прекратяване. Докладът е получен в Министерски съвет на 24-ти. Крил е в кабинета си далавера за 1 милиард долара. Точно така. Освен това, ни излъгал за проверките на ДАНС. И доказателство за това е собственият му отговор до Народното събрание, с което не предостави нито едно разпореждане до ДАНС с искане за проверка на нито една компания. Обаче изведнъж вчера на Илин ден вие получихте просветление. Да, очудващо за нас, вие получихте просветление и решихте, че ще прекратявате меморандума с Gemcorp. Нали беше някаква ултра невероятна инвестиция, която обещаваше светли бъднини? Защо ни отнехте светлото бъдеще, господа управляващи? Защо? Какво не искат Кирил Петков и Асен Василев да се знае, за да прекратяват днес този меморандум? Докладът на ДАНС и изслушването на председателя на Народното събрание много ясно показаха, че притесненията на нашата парламентарна група от ГЕРБ-СДС за националната сигурност не само са били основателни. Нещата са много по-лоши от това, което ние сме си представили. Изведнъж обаче се притесниха и депутати от Демократична България. Да. Но, колеги от Демократична България, защо мълчахте по време на временната комисия? Една дума не обелихте по време на временната комисия във вторник. Защо не подкрепихте предложението на ГЕРБ-СДС за прекратяване на меморандума във вторник, когато трябваше да бъде подложено на гласуване? Не стига това, но от вчера си приписвате и заслугите за прекратяването на този меморандум. Не ви ли е срам? Ние от ГЕРБ-СДС имахме една борба в тази тема и тя беше вие да постъпите държавнически. Не го направихте. Оплашихте се едва когато дадохме документите на председателя на ДАНС за офшорките. Чак тогава реагирахте. Изрекохте много лъжи за Gemcorp. Накратко ще се опитам да изредя само няколко от тях. Кирил Петков излъга, че е възложил предварителна проверка за Gemcorp по отношение на имали наличие на руски капитали. Установен факт.
Кирил Петков излъга, че е възложил и повторна проверка на ДАНС, установен факт от неговите отговори. Кирил Петков скри, че има доклад на ДАНС, който е получил на 20 април. Скри го в национален ефир в интервю на 8-6 пред национална медия. Кирил Петков излъга, че при най-малко съмнение относно компанията, правителството само ще прекрати този меморандум. От април до днес вие не предприехте никакви действия. Кирил Петков също така излъга, че това е писмо за намерение. Не, не е писмо за намерение, защото в него има клаузи за арбитраж. В нито едно писмо за намерение няма клаузи за арбитраж и то не е двустранен акт. Тук е налице двустранен акт. Асен Василев излъга, че Gemcorp му е предложен от Американското посолство. Освен това, излъга и че Gemcorp му е предложена пък от Английското посолство. И двете го опровергаха. Накрая, още в първия ден, когато обявихте меморандума, може би с идеята за да прикриете кой е реалният собственик, вие излъгахте с кого сте подписали меморандум. И това излъгахте. Какво не знаем за Gemcorp и какво трябва да разберем? Кой доведе Gemcorp при министъра на енергетиката? Кой и защо даде енергетиката ни на една офшорка? Кой взе комисионни за този меморандум? Защо не беше спазена нито една процедура за избор на компания в рамките на Министерство на енергетиката? Защо не беше извършена проверка на капитала на компанията? Защо този меморандум е сключен буквално за 12 дни? И защо в него е посочена цялата ни енергетика? Веригата от офшорки. Gemcorp Holdings Limited. Регистрирана 2016 година. Това е сертификат от финансовите служби на Джърси. Това е компанията, с която реално е подписан меморандума. Тази компания участие имат две други офшорки, господа. Едната е регистрирана на Британските Вирджински острови, а другата на Кайманите. На Кайманите. Отново се казва Gemcorp Partners LP. Тази офшорка, между другото, е и в консолидираните финансови отчети на Gemcorp в Великобритания и ако сте направили най-елементарна проверка, ще сте ли да разберете за нея. Компанията на Кайманите също е регистрирана 2016 година. Обаче знаете ли какво? До ден днешен няма управител. Това са документи от регистъра на Кайманските острови. И накрая, ние няма да спрем до тук. В петък на Временната комисия очакваме министър-председателя Кирил Петков, министъра на финансите Асен Василев и министъра на енергетиката да дойдат и да обяснат действията си и кой им докара Gemcorp в България. Кой олигарх? Някой трябва да понесе отговорност за действията си. Благодаря ви за вниманието.